Първо, от гледна точка на Европейския съюз, трябва да има единодушие в съвета, за да може да се подпише с Канада споразумението и след това това споразумение трябва да бъде респектирано както от Европейския парламент, така и от парламентите на страните членки, защото това споразумение беше декларирано като споразумение от смесен вид, означава, че има компетенция както Европейския съюз, така и националните парламенти. В Валония парламентът гласува една резолюция, която спира белгийското правителство за сега и се търси за сега да подпише споразумението. За това се търси начин в тези няколко дни да се намери възможност това, въпреки всичко, да се случи. Много е интересно какви са аргументите. Господин Ковачев, много е интересно. Аз казах, те звучат смехотворно. Кажете ги на зрителите, защото е добре да се чуе. Да, първи аргумент, например, в резолюцията на Валонския парламент е, че трябва да бъдат спазвани правата на човека в Канада и ако те не бъдат спазвани, споразумението ще се суспендира. Това наистина, що се отнася до Канада, която на нашата планета е, може би, еталон за демокрация и прозрачната страна по отношение на управлението. Ако ние с Канада не може да сключим търговско споразумение за свободна търговия, то наистина с никоя друга страна на планетата не може да сключим и ставаме абсолютно смешни като Европейски съюз. Много интересно, тези от ляво, които са срещу споразумението с най-демократичната страна в Канада, не казаха нито една дума за другото споразумение, което само след няколко седмици също ще се сключи между Европейския съюз и Виетнам, например. Защо няма такива изблици на истерия по отношение на Виетнам или на някоя друга страна, с която Европейския съюз сключва споразумение, но с Канада, която е, пак казвам, най-демократичната страна, която съществува по всички измерения, които се извършват и за прозрачност, и за липса на корупция или много ниско ниво на корупция и за защита на човешките права. Тук чуваме от ляво изключително... Обаче, госпожа Нинова днес казва, идват ГМО храните, идват арбитражните процедури на големите мултинационални компании и общо заето едва ли не края на света. Само преди да отговорите, да кажа, че ДЕОС днес казаха, който пръв каже, че е против свободата на свободната търговия и на производство, нека да хвърли своя смартфон. Който хвърли пръв камък срещу свободната търговия, да хвърли пръв своя смартфон. Нали? Това е ясно като образ. За ГМО-та и за арбитражните процедури. Да, страни, които профитират или имат огромна изгода от експорта, в тези страни има такъв отпор. Това е също интересен феномен. Няма нито да има ГМО, нито по някакъв начин решаването на споровете между инвеститор и държава ще бъде в ущърб на европейските държави. Те запазват абсолютно всичките свои права като суверенни държави да регулират всички икономически области. Изключени са обществените услуги. Не се по никакъв начин нарушават суверенните права на националните законодатели или правата, разбира се, на самия Европейски съюз. Канада прие абсолютно всички условия на Европейския съюз по отношение на решаването на арбитражните спорове. И тук трябва да кажем, акцентът е върху думата абсолютно всички. Това, което искаше Европейския съюз и всичките наши притеснения беха приети от Канада, за разлика от Съединените американски щати, където по другото споразумение има сериозни проблеми точно по този проблемът с българските и румънските проблемът с българските и румънските визи е решен. България и Канада се разбраха за един план за отпадане на визите, който мисля, че министър-председателя ясно го очерта за до година, до края на другата година и или най-късно до май 2018 година. Същото и Румъния в момента прави с Канада. Така че от тази гледна точка това е положително за нас. Кой се страхува? Защото споразумението ще отпаднат и визите. Кой се страхува, господин Ковачев, от това разширяване на сътрудничество между Европа и Канада? Защото много от тези опорни точки идват от Москва. Който може да сметне 2 плюс 2, разбира за какво става въпрос, за опит да се дестабилизира самия Европейския съюз, да има противоречия вътре в Европейския съюз, ние да не сме единни като общност в Европа. И
този латентен, който вече не е толкова латентен, антиамериканизъм. Разбира се, като спреме споразумението с Канада, по този начин спираме и ТТИП, което въобще не е така, защото те са две отделни споразумения. И пак казвам, с ТТИП имаме проблем, защото нашите колеги от Съединените американски щати не желаят да приемат някои от изискванията, които имаме. Накрая, господин Ковачев, с една дума, за пръв път Европейския съвет, държавните и правителствените ръководители утре ще обсъждат отношенията си с Кремъл, с Путин и с Москва. Това е знак. Важно е да сме единни, но аз не съм сигурен, че ще има ясна позиция на Европейския съюз. Разбира се, че диалогът е много важен и диалогът трябва да продължи с Русия, защото Русия е важен играч на световната сцена и има много аргументи защо трябва да имаме диалог с Русия, но ние трябва да имаме ясна позиция, единна във всички теми, както Сирия, така и Украина, и да не бъдем разделени отвътре, като по старото правило разделя и владей, а обратно девиза Съединението прави силата, трябва да бъде водещ и утре на съвета.